Следващата ни отправна точка, това е остров Ломбок. В Ломбок. Сега започва нашето пътуване. В това наше видео ще ви покажем най-известните и най-хубави места в Ломбок и възможно най-евтиния начин според нас да се доберете до тях. Първата стъпка за най-евтиния транспорт, например до Сенгиги. Ето там отсреща седят такситата. Ще ви предложа цена около 210 000 индонезийски рупи. Ние си наехме кола за 150 000 индонезийски рупи. Така че и вие може да се спазарите с такситата, подлежат на пазарлък. Мястото, на което ние избрахме да отседнем на остров Ломбок, това е Сенгиги. За да разберете как да пътувате в Индонезия, за повече информация изгледайте цялото ни видео как да пътувате в Индонезия, което се намира някъде тук. Но трябва да знаете, че цената на мотор в Ломбок е в пъти по-скъпа, отколкото е на остров Бали. Ние в дълго търсене успяхме да си договорим цена от 50 000 рупи, която е много добра цена за мотор. Ако вие не успеете да намерите такава цена, може да ни пишете налично, ще ви свържем с човек от Ломбок и по-точно в Сенгиги, който ще ви даде мотори за 50 000 индонезийски рупии на ден. Както се досещате, следващата стъпка това е резервирането на място за престой. Нашият престой в Ломбок ние разделихме на две части. Първата част беше на едно по-луксозно място, на по-висока цена. Следващото място беше на по-ниска цена, което беше обикновено. И по-бюджетно, разбира се. Първото място, където отседнахме, беше една вила, която намерихме в Airbnb. Като наемът беше малко по-висок от това, което сме плащали до сега в Индонезия, но този път решихме така да се поглезим и да отделим тези дни за пълен релакс. Като не си мислете, че сме платили някакви космически цени. Ако вилата ви харесва, то под видеото ще намерите линк. Ако вилата ви харесва, то ви съветваме да направите резервацията възможно най-бързо, защото вилата рядко остава свободна. Ние отседнахме там за 3 нощувки. Защото само за 3 беше свободна, разбира се. Ако нямате регистрация в Airbnb, отдолу ще има линк за регистрация, с който ще печелите до 82 лева при следваща ваша резервация. Под видеото ще видите линк и на другото място, на което бяхме отседнали. Първото място, което посетихме, беше най-известният водопад в Ломбок – Тил Келеп. На Тил Келеп не плащате на никой за гид, защото има хора, които се представят за гид, което ще видите във видеото, защото те ви обясняват, че такива са новите правила, откакто е минало земетресението, но ако се замислите какво би ви помогнал този човек, ако не дай си Боже сте на водопада и се случи земетресение. Но гледайте видеото. Сега сме на паркинга на водопада на Тил Келеп.
Много важна информация, която трябва да знаете, е, че за водопада трябва единствено и само да си платите 10 000 индонезийски рупии за вход. Не трябва да плащате за гид, както тези хора искат по 100 000 на човек. Абсолютно всичко ви е безплатно и безопасно. Нямате нужда от гид и от каквото и да било. Плащате си билет, всичко обозначено по пътеките и ще си намерите абсолютно каквото сте дошли да видите. Това е всичко. Ето тук е разклонението за Сендангеле, първия водопад на Тио Келеп, който отсреща. А за Тио Келеп е това пътеката. Нямате нужда от гид за каквото и да било. Ако изпуснете нещо и не разберете, има хора, които продават разни напитки и за ядене, може да ги попитате. Просто ще ви обяснят. Първия е това, а Дуа, втория водопад е по тази пътека. Виж, то каза 15 000 на човек, а входа е 10. Това са разрушенията от земетресението преди 2 години. Пътеката е много лесна за който и да било. Туристи, не туристи, катерачи. Всякакви хора могат да го преминат това абсолютно сами. Без насоки, без компас и без гид. Най-важно. Следващото място, което ви препоръчваме да посетите, това е пещерата Гоа Сумур. Трябва да знаете, че за да хванете ефектът на влизащото слънце през дупката в пещерата, трябва да отидете около 12:30-1:30 часа, като цената за входът е 60 000 рупии на човек. Сега в момента сме на Гоа Самур, където билетището е 60 000 на човек. Плащате 60 000, за да влезнете под земята при прилепите. Това никъде го няма. В води. Може да ги чуете батмановците как цвъркат. Обаче сега светлината на слънцето не е където трябва. Тия 2 хлебарки, примерно от тия, носят 3 кубика дърва. Интересно как се получава ефекта да се движи слънцето така. И ето я истината. За да се ви се получат снимките, които са в инстаграма, ви трябва запален огън. Списъкът ни от места, които да посетим, беше едно от гилитата. Добро утро от Сенгиги Бич, Ломбок. Сега отиваме на Гилимено с тази лодчица. Ломбок Буана. При първото ни посещение на Гилимено, което ние организирахме, го направихме с лодка само за 2 мани, който вариант изобщо не е за препоръчване, защото първо, че е скъп, второ, че не ви върши работа
по простата причина, че като отидете около статуите, там има прекалено много хора и не може да направите хубави кадри с статуите. Другия недостатък е, че вие изобщо не спирате на Гилимено и не може да видите нищо от самия остров. Спирате единствено само за обед по някое време на острова и това е. Затова по-добрият вариант гледайте. В момента сме на Бангсао пристанището, което тръгват всички лодки за Гилимено, Гили Ери и Гили Траванган. Това е на 22 км от Сенгиги. Демек най-добрият вариант, според мен, е да си вземете моторчето рано сутринта, да дойдете тук, оставяте си моторчето, лодката в посока ви е 14 000, отивате на Гилимено, настанявате си се, където сте си резервирали да спите и си се връщате, когато искате. Взимате си моторчето тук от паркинга и да ви няма. Това е най-евтиният вариант. Иначе ние в момента платихме, за да ни вземат нещо като комбиниран бус, за да ни вземат от местото, което сме настанени, да ни докарат двамата с билетите 350 000 за двамата. Може по-евтино от това да си го организирате, ако ни послушате как да го направите. След 2 часа чакане ни се напълни лодката и тръгваме за Гилимено. Тук-що пристигаме на Гилимено. Сега отиваме да се настаниме в бунгалото ни и да видим дали има много лодки около статуите. Това е нашето бунгалце на Гилимено за 2 вечери. И да видим какво има вътре. Банята е по-голяма от спалня. Сега сме на Гилимено. Ето това е основният транспорт тук. Колела. Но ние с Гери решихме да ходим пеша, защото цената на колело за ден е колкото за моторче. Между 40 и 50 000 рупии. Има и от... може да се предвижвате също така и с... Ето това са такситата. С кончетата, но ние решихме да не мъчиме животните и само пеша се обикаляхме из Гилимено. Гилимено е прекалено малък, нямате нужда от чак толкова от какъвто и да е транспорт. Сега ще ви покажем как да достигнете този ефект. За целта ви е нужна само една филийка хляб и всичките рибки са около вас. Часът вече е 10:30. Може да видите колко много хора има вътре. Само лодките са 10 на брой вътре, а хората са поне 30 или 40. Това най-добрият вариант според нас, който може да опитате, е да си хванете лодка, която ще ви докара до Гилимено и да останете с нощувка тук. Сутринта, когато бяхме ние към 7 часа тук,
имаше само една лодка с един човек, които си направиха нужните кадри за 15 минути и останахме сами. Така че най-добрият вариант е да останете с нощувка на Гилимено, една или две, да си дойдете рано сутринта на статуите и да си направите нужните кадри, иначе няма как да стане. Прекалено много хора са вътре. Даже в момента са много малко. Сега сме на пристанището в Бангсал и тук що пристигнахме с тази лодчица от Гилимено. Ако искате да посетите, да видите статуите на Гилимено, костенурки, риби, абсолютно всичко е на Гилимено. Гилиер е за по-за-релаксиране, там няма някакви известни, кой знае какви неща. А Гили Траланган, там е за хората закопони. Там е достъпно всичко. Но ако не ви се остава на острова и желаете да го направите с лодка самостоятелно за вас и вашата компания, може да ни пишете налично. Ще ви свържем с човека, който предлага лодки на бая добри цени. Единственото място, което не успяхме да посетим, това е планината Ринджани. Не можахме да посетим по проста причина, че бяхме по време на дъждовния период. Както знаете, от средата на декември до края на януари в Индонезия дъждовния период и вали през голямата част от деня. Затова ви препоръчваме, ако желаете да направите похода до Ринджани, да не посещавате Индонезия през дъждовния период. Това беше от нас от Lombok. Ако ви е харесал клипът ни, цъкнете subscriber и не забравяйте камбанката за известията за новите ни видеа.